Здравей, аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за пускането. Ти пускаш ли лесно? Водата в тоалетната? Нещо друго? А пускаш ли емоциите си? Ако някой иска да рекламира кафе, сега е момента. Как си с пускането на тези емоции? А защо ги задържаш? Запитвал ли си се този въпрос? А отговарял ли си на този въпрос също? Защото ако искаш да се освободиш и да пуснеш тези застояли стари емоции и ти даже не знаеш от колко години. Тука. Чакай, даже е така с кафето. Магически огледала 6. Практическо обучение. 2 дни. Само и единствено практика. 2 дни, в които ще се забавляваш, смееш и най-важното ще разбереш много неща за себе си. Така ти ще си промениш живота. Магически огледала 6. 3 и 4 февруари 2024. Знаеш, тук. Внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.